Тази 15-минутна серия разказва за научните постижения на професор Никола Александров, откривател и производител на пробиотици на основата на българското кисело мляко. Той започна от търсенията си от задачата, която му е била поставена преди около 30 години, да създаде продукт, който да помогне на космонавтите да решат един от най-основните си проблеми – остеопорозата. Професор Никола Александров концентрира усилията си върху изследването на свойствата на киселото мляко. Днес той е откривател и производител на серия от пробиотични вещества. Разработването на продуктите, които съдържат пробиотици, започна преди около 32-3 години, около 1980 година, когато в България беше решено да се разработят храни за космическите програми. Възложено беше на две групи да работят успоредно. Едната, която беше към Селскостопанска академия, която по-късно порасна в Центъра по криобиология под ръководството на професор Цветков, и втората, която беше под ръководството на Военно-медицинска академия, в състава на която влизах на втората група и аз. През този период, около 30 години, бяха създадени най-различни пробиотични храни, които са тук обект на тези патенти, които виждате пред вас. Повече от 30 патента, мои или съвместно с други изследователи. Думата пробиотик, от гръцки създавам живот, започва да се използва през 50-те години на 20 век от канадски учени в противовес на антибиотик унищожавам живот, след като се виждат вредните ефекти на антибиотиците. Всъщност пробиотиците са били открити още от траките, а консумацията на мляко с бацили е довела до коренна промяна в цивилизацията, създал се белият човек. Професор Никола Александров разяснява полезните свойства на пробиотиците. От всичките полезни бактерии за нас, българите, а и за света най-голямо значение има Lactobacillus bulgaricus. Какви са уникалните качества на Lactobacillus bulgaricus? По принцип, Lactobacillus bulgaricus довежда до така наречената чиста млечно-кисела ферментация, при която се получава само млечна киселина и останалите полезни вещества. Докато, примерно, ацидофилните бактерии, Lactobacillus acidophilus, произвежда както млечна киселина, така и алкохол. Ацидофилните бактерии произвеждат както млечна киселина, така и алкохол. Някои напитки, разпространени в света като руския кефир, наред с млечна киселина, съдържат и алкохол. Бременните жени и малките деца, които употребяват кефир, приемат определени количества алкохол с всички последици. В кефира количествата на алкохол може да достигне до 7%. По същият начин се съдържа алкохол и в други млечно-кисели напитки извън територията на България. Българското кисело мляко, както казах, има чиста млечно-кисела ферментация, при която се получават само чиста млечна киселина с нейните полезни качества. Уникалното на Lactobacillus bulgaricus е, че той произвежда D- млечна киселина, която има най-силно изразени антиракови, антиатеросклеротични и каквито съседим полезни качества. По принцип, Lactobacillus bulgaricus заедно с лактис и няколко други бактерии служи като, така да се каже, основа за развитието на останалите. Ако има Lactobacillus acidophilus, а няма Lactobacillus bulgaricus или Thermophilus или някои от другите, особено българските бактерии лактис, Lactobacillus acidophilus не може да се развива и не може да се получи голяма маса и няма тези полезни ефекти. Бифидобактериите обикновено отделят и оцетна киселина. Освен млечна, те не отделят малко количество млечна киселина, отделят и оцетна киселина, за която качествата не са от най-полезните за човешкият организъм.
Булгарикуса произвежда и отделя и така наречените бактериоцини, които са естествени антибиотици, които унищожават вредните микроорганизми в човек. Това е довело до там, че нашите прадеди преди около 100 години, когато са консумирали достатъчно количество млечно-кисели бактерии са в състава на йогурта и на останалите продукти, ние сме имали най-много брой столетница в света. На всеки 100 души население е имало 4 столетника, което е постижение и недостигнато и до сега в целият свят. Причините са именно в Lactobacillus bulgaricus и в неговите благоприятни качества върху човешкият организъм. Пробиотикът – това е натурален продукт, съдържащ живи микроорганизми, като неговата цел е на биологично ниво да се бори с лошите микроорганизми, унищожавайки само тях, за разлика от антибиотика, който унищожава абсолютно всички микроорганизми. Пребиотикът се нарича естествената среда, в която пробиотикът живее и се храни преди да попадне в организма. Образно казано, това е нещо като капсула, в която лактобацилите живеят, докато попаднат в организма и се активират. Синбиотик е комбинация от пробиотик и пребиотик, при което пробиотика се намира в тази своя естествена среда, изградена от млечни протеини, които обвиват и го запазват жив в продължение на много дълго време, дори при стайна температура. След като бяха направени тези изобретения по отношение на пробиотичните функционални храни и добавки към храната, дойде около 90-та година и както всичко тръгна в различни посоки. Аз реших да продължа това, което бях направил, като в това време при мен дойдоха първо една много голяма американска фирма, която ми предложи да емигрирам в Съединените щати и също една определена 7-цифрова сума да продам тези изобретения, като отида да живея в Съединените щати и да продължа да произвеждам пробиотичните продукти. Аз им отказах и реших сам да си довърша тези неща и продължих първоначално в по-малки обеми, около 2000-та година, като през това време тези храни, които бяха засекретени, не можеха да се разпространяват свободно. Защо? Те бяха космически храни, храни за военни нужди. След като ги разсекретихме, аз реших да организирам собствено производство и се започнах по-малко да се разработват храните. И по-настоящем фирмата, с която ги произвеждаме, предлага на пазара около 45-6 различни видови продукти, като се изнасят, като се почне от Китай, са мини през Корея, в Европа се изнасят в Словакия, в Чехия, в Унгария, в Австрия, в Хърватска, в Кипър и сега в момента това, което е най-актуално за нас, започнахме да произвеждаме пробиотично кафе, т.е. пробиотик плюс кафе като напитка, с тенденция за износ в Съединените американски щати. Екипът на професор Александров, заедно с Фондация Америка за България, спечелват проект, в който участва Института по хранителни технологии в Пловдив и Калифорнийския университет в САЩ. Сумата, която се отпуска за научни изследвания, е твърде голяма за мащабите на България – няколко $100 000. Чрез този проект ще бъдат осъществени нови изследвания за генома на Lactobacillus bulgaricus. Това дава възможност за едни детайлни научни изследвания на високо ниво и проникване в американските пазари. Това, което е интересно, че американците по принцип не вярват на европейски изследвания, не само на български, но не вярват и на европейски изследвания. И всички тези изследвания, които се правят в Европа, те ги вземат под резерва и искат всичко, което те да бъде проверено от тях или да бъде извършено съвместно с техните фирми. Затова смятам, че това е един голям пробив, както за нас лично, така и за страната, тъй като на този етап няма кой да отдели стотици хиляди долари, а възможно за бъдеще и милиони долари за научни изследвания, които да се разгледат
лактобацилите, да се разгледат пробиотиците в детайли, да се види техния геном, каква е причината за тези уникални качества на лактобацилус булгарикус. Lactobacillus bulgaricus е единственият пробиотик, носещ името на определен народ и географска територия. Той е първият микроорганизъм, селекциониран от човека преди хиляди години и променил неговата еволюция. Това, което се знае досега, е, че се намира в различни растения. Той е в чашката на дряна, в цветята, в дъбовите кори, както и в други растения. На други географски ширини, в същите растения, Lactobacillus bulgaricus не съществува. Lactobacillus bulgaricus, това е характерното за него, че той се развива на територията само на Стара България. Там, където е била Тракия. И по-конкретно? Северна България, Южна България, на запад някъде до към половината Македония, на юг до Бяло море, на север до към Румъния и на запад до към Ниш. На останалите места, ако се сложи Lactobacillus bulgaricus, той са 2-3 пъти под ферментация мутира и престава да се развива. През 1905 г. българският лекар Стамен Григоров открива в тези млечни продукти Lactobacillus bulgaricus. Съвременното разбиране за значението на пробиотиците е поставено в началото на 20 век от руския биолог и носител на Нобелова награда Илия Мечников. Описаните от Мечников вековни традиции в България при производството на млечни пробиотични продукти и задълбочената научна работа на редица български учени позволяват през последните 15-20 години да се разработят оригинални български пробиотични, млечно-кисели и нисколактозни продукти. Мекият технологичен режим на производство чрез леофилизация позволява максимално запазване на основния качествен състав на пробиотиците, кравето мляко и жизнеспособността на млечно-киселите бактерии в продължение на години. Запазват се и биохимичните ефекти на латентните клетки, клетъчни стени, загубили жизнеността си при биотехнологичния процес. Налице е свръхконцентрация от десетки и стотици пъти на различните полезни ефекти на изходните продукти или близките до тях първични млечно-кисели продукти, различните кисели млека. Произведените по биотехнологичен път продукти съчетават в едно цяло не само полезните ефекти на живите и латентни клетки на Lactobacillus bulgaricus, но и на получените млечни протеини, разградени при млечно-киселата ферментация до аминокиселини. Това е един от ферменторите, в който се извършва ферментация, като пробиотиците, които произвеждаме, ни се получават от краве мляко и закваска. В този ферментор се извършва заквасването и в момента продукта се вижда тук как ферментира и се получава ферментирал продукт, подобно както човек се кваси киселото мляко вкъщи, само че вече в промишлени условия и при по-друга технология. След като се получи тази ферментация, процесът се контролира, както виждате на компютърна система. След като се получи ферментацията, която продължава някъде около 12-16 до 24 часа, целият технологичен цикъл, от тук тази вече ферментирала маса се пренася в леофилизаторите, където се извършва леофилизирането, т.е. изсушаване под ниска температура и под вакуум на готово ферментиралият продукт. Тук вече се извършва леофилизацията, който е един цикъл, който продължава около 48 часа средно, в който се получава изсушаване, отнемането на водата на ниска температура и под вакуум и накрая излиза този сух продукт, който ще го покажем отделно. Може да се види така отблизо какво представлява тази маса, която в момента се получава. Залата за управление с помощта на компютъризирана система се контролират процесите на машините за леофилизиране.
Съвременната техника контролира тези процеси – вакуум, температура, като по този начин проследява по всяко време и чрез интернет етапите на производство. Лиофилизацията е процес на вакуумно-сублимационно сушене, при който материалът се замразява предварително с определена скорост до температура на пълно втвърдяване и протича в условията на определен вакуум. Лиофилизацията е най-добрият метод за качествено консервиране на редица хранителни продукти. Предимствата му пред другите методи на консервиране е, че свойствата на материала се запазват в максимална степен. На минусови температури лактобацилите се запазват живи. Те могат да издържат на много ниска температура. До колко години? Ами така, като се лиофилизира продукта по технологията, която ние притежаваме, която е уникална за света, при стайна температура продукта издържа повече от 3-4 години. Нормалният срок за издържане е обикновено 2 години. Значи в чужбина при други технологии се правят различни процеси, за да може да се запазят живи, тъй като в повечето от пробиотиците, които се продават, лактобацилите не са живи, тъй като не са по този технологичен процес. Технологията, която ние сме създали, която аз съм създал, фактически дава възможност с разградените протеини до аминокиселини, разградените мазнини до масни киселини и разградените въглехидрати до прости захари да обвият лактобацилите и по този начин те се запазват живи при стайна температура в продължение на няколко години. Аз имам продукти, които са произведени преди 10 години, в които още има живи лактобацили. Пробиотиците се произвеждат изцяло в България по оригинална биотехнология от екологично чисто краве мляко. Българските натурални пробиотици и симбиотици, базирани на Lactobacillus bulgaricus, са подходящи за профилактика и подобряване на състоянието при различни здравословни проблеми и заболявания. Това е мястото, където се извършва опаковане на готово произведения продукт, който на пазара се предлага под две форми. Едната форма е под капсули, които виждате в момента, в които се слага количество на определено количество пробиотик или се добавят към този пробиотик се добавят растителни масла, каквито ще видим след малко, розово масло, примерно, или се добавят екстракти от билки. Ето тук в момента сега се пакетира пробиотик с розово масло. Нашето българско розово масло, заедно с пробиотика, е може би едно от най-добрите неща по отношение на човешкото здраве. Освен с розово масло, пробиотиците като краен продукт се съчетават с женшен, жълт кантарион, кръвен здравец, алоe вера, папая и много други билки. Пробиотиците са лекарствата на бъдещето. Те имат благоприятен ефект върху храносмилателната, сърдечно-съдовата, нервната, половата, имунната и други системи на човешкия организъм.